Здравей, представи се. Здравейте, казвам се Антон Богомилов Антонов. Треньор съм на футболен клуб Хасково. Една добра игра днес за нашия отбор. Доволен съм от всички момчета. Представихме се до тук достойно. Играем финал с един добър отбор. Витоша София. Играем матч за матч. Доволен съм от всички. Какво да кажа друго? Нещо за турнира да ни кажеш, харесва ли ти? Значи изключително съм доволен, радостен и бих казал и щастлив от това, което се случи в град Златоград. Един доста добър турнир по всички показатели. Смисъл, организация отлична, перфектна организация. Хотел, храна, добри футболисти, добри отбори. Получават се добри мачове и всички сме доволни. Благодаря ти.